Философски факултет е обособен като структурно звено на университета през 1995 година. В него работят авторитетни хабилитирани преподаватели, което е сериозна гаранция за високото учебно и научно равнище. Тук може да изучавате психология. През последните 10 години специалността е водеща в структурата на университета и е в тройката на най-предпочитаните специалности по първо желание. Завършилите успешно студенти намират практическо приложение на своите компетенции във всички основни сфери на социално-икономическия живот. В динамичния 21 век обучението в тази специалност гарантира успешна реализация като клиничен психолог и психотерапевт. Модерно обучение в модерна специалност. Това е политологията. Нашите бакалаври и магистри работят в неправителствени организации, правят политически анализи и прогнози. И най-важното, подготвени са да вземат отговорни политически решения. С Великотърновски университет Св. Кирил и Методий имате шанс да направите по-добрия избор. Древна школа за модерни хора.